Тази вечер с Тео ще пеем в дует. Аз съм много щастлива, защото нейният тембър е уникален и тя дава нов живот, ново усещане на моите песни. Сама и I Like, те са емблематични за моята кариера. Изпей го много леко, интимно, много като за някой, за когато имаш много любов, но няма шанс да му отдадеш. Изживей си го този момент. Точно вчера на репетиция, когато бях с нея, и си мислях, боже, това случва ли ми се наистина? Мисля, точно като някаква сбъдната мечта ми е. Никога не съм си давала сметка, че някой ден ще излезе с нея на сцена и ще пее на едно парчета. Малко ще раздвижим сцената. О, Мария, тази сцена как трябва да я раздвижим? Милен Данков ще ни асистира много. Трябва да разчупи малко. Трябва, защото това ми е голям проблем. Айде да танците. Притесняваме това да не огълпе нещо, защото после следва... Не, психически се... Психически много по-бързо се отказваш. Трябва да го повторим 10 пъти, ако на 10-я вече не стане, значи сме трагични много. Да. Стела може да танцува и то страхотно. Аз нямам абсолютно никакви съмнения, че тази вечер ще ви разбием. Говоря за Стела. Е, на бада! Е! Представяме ви Мария Илиева и последното от момичетата й Стела. Do you like it?
Не знам дали има какво повече да добавя. Финал преди финала в днешното шоу. Уважаеми съдии, очакваме вашите коментари. Мария, Мария, от много години те обичам като приятел и това чувство само все повече расте в мен. Разбираш ли? Ти си една от много близки, една от малкото близки хора, които са до мен. Винаги са били до мен, когато съм бил в някакви ситуации и така нататък. Сега много се радвам, че това се случва на сцената, защото ти помагаш на Стела да стане един бял лебед, което аз видях много-много преди. Вие сте страхотни, жестоки сте. Благодаря ти, Мага. Много шум за Стела! И за Мария! Давай сега. Как се казва? Без думи, на английски се казва speechless. Айде кажи нещо. Не мога такъв край, аз са... Аз не мога да говоря също. Аз не, чакай, аз не съм виждал Стела по този начин да изглежда. Това е страхотно. Мария върши страхотна работа. Благодаря. Да. Не, ох, не знам, не мога да кажа нещо. Да. Не, наистина, за първи път съм speechless. Не мога, не знам какво да кажа, защото... Кажи да. Ние казваме да на това нещо. Благодаря от сърце. И аз да кажа нещо. Понеже Стела е диаманта на нашето шоу, ние всички я избрахме с много сърце и много обич. Искам да я подкрепяте и да гласувате за нея, защото тя има най-красивия глас на света, върху който още ще работи много, но няма такова усещане, което тя създава с това голямо кадифе в нея. Аз не съм speechless, защото ми е написано и го казвам от сърце. Ако искате да подкрепите Стела и Мария и категорията на момичетата да продължи да се състезава в X-Factor, гласувайте за тяхното изпълнение на кратък номер 17410 за всички мобилни оператори. Само така можете да сте сигурни, че Стела ще продължи да пее на тази сцена. Това беше всичко за тази вечер, приятели. Утре от 20 часа не пропускайте елиминациите в X-Factor. Също утре ще видите общото изпълнение на финалистите с нашия гост съдия от тази вечер, Любо. А кои са любимите песни на звездите на X-Factor, ще разберете в топ 10 по CDTV тази седмица с отпадналия финалист. Ще се видим отново утре. Обичаме ви много, много и благодарим за тази вечер тук за нашата любима публика. Да ви чуем още веднъж, приятели. Тук ли сте?